Професионална гимназия по облекло Ана Май е с над 117 годишна традиция. Обучават се 500 ученика по специалностите моден дизайн, конструиране и моделиране на облекло от текстил, фризьорство и козметика и 2 нови специалности с прием след 7-ми клас – организация и технология на фризьорските услуги и организация и технология на козметичните услуги. По национална програма модернизиране системата на професионалното образование, гимназията печели и реализира 2 проекта, с които е осъвременено оборудването в часовете по учебна практика. Училището разполага с най-съвременна техника, която е конкурентна на професионалните конфекционни фирми, козметични и фризьорски салони. По проект Леонардо да Винчи учениците през лятната производствена практика провеждат стаж в модни академии на град Милано. По проект Успех ученици участват в 18 извънкласни дейности. През последните 6 години училището печели винаги първите места в панорамите на професионалното образование. В Пловдивската гимназия по облекло Ана Май бяха открити 2 нови работни салона. Единият по козметика, другият по фризьорство. Работилниците, каквито всъщност са помещенията, са ремонтирани и оборудвани с модерна техника. Благодарение на нея децата от училището ще подобрят знанията си по учената от тях специалност. Веднага след официалната церемония бъдещите професионални козметички изпробваха машинките за почистване на лице, ултразвукова терапия, лифтинг и други. 12-класничката Ангелина Инджова обясни, че с апарата за кислородна терапия се работи лесно и вече е усвоила тънкостите му. Не пропусна да отбележи, че той е напълно безопасен за кожата. Насища кожата с кислород. Насища до 89% кожата. Така спомага за по-добрата проникваемост на козметичните продукти. А също така помага за обмяната на вещества, за кръвообращението и заличава бръчките. Може да се работи и на тяло, заличава стрии, целулит. Съученичката на Ангелина, Даниела, също знае как да работи с новите придобивки в гимназията. Докато екипът ни беше в училището, тя демонстрира върху лицето на своя приятелка как се работи с машината за ултразвук. Той се използва за подобряване на кръвообращението на кожата, за почистване на кожата дълбоко или за вкарване на различни субстанции, които са на маслена основа. А също така използва се при суха кожа, използва се ампула и контактен гел, за да може да има по-добра връзка с кожата. В фризьорския салон също цареше радост сред учениците, тъй като в него ще се подготвят за абитуриентските балове. В оставащото време до месец май бъдещите коафьори ще се упражняват толкова, колкото е необходимо, така че да направят най-модерните прически на своите съученици. Според младите фризьори сега на мода са прическите тип кок и кадрици. Затова избраха и такива да бъдат първите направени с новото оборудване в салона, който се откри днес. Ръководството на професионалната гимназия по облекло поясни, че в обособяването на 2 професионални работилници са били вложени общо 100 000 лева. Те са от държавния бюджет за развитие на професионалното образование в страната. Само 6 момчета има в тази годишния випуск на зрелостниците от професионалната гимназия по облекло Ана Май в Пловдив. Бъдещите абитуриенти от училището са 200 и бяха тържествено изпратени с модно дефиле на дрехи, изработени от самите ученици. Най-атрактивни се оказаха роклите тип корсети, представени от 10-класничките. Тези рокли са правени за Италия и са правени от по-големи ученици, които тази година, т.е. миналата учебна година, бяха в Италия и ги правиха там. По средновековна система са правени корсетите ръчно. Необходимо е, за да може да си спомняме времената, когато женствеността, женствените форми са били на мода, за да може да си припомним откъде сме тръгнали, за да може след време да използваме елементи от облеклото на миналото в съвременното облекло. Освен традиционните вечерни костюми, бъдещите професионални моделиери са сътворили и народни носии на различните етноси, които живеят в Пловдив. Един от тях е арменският. Пред минувачите по главната улица, които неминуемо се превърнаха в многобройна публика, беше представена роклята на Пламена Тонкева. Това е арменска носия, която съм се опитала да пресъздам като модерно облекло, което да може да се покаже всъщност в днешно време, като съм използвала характерни елементи за арменската носия. А те са?
Те са златистия цвят с черното. Това имитира всъщност зърна от нар, защото нара е бил свещен плод за тях. Спасимира Панчева е една от надеждите на България, или поне така я определят нейните съученици, която може да покаже различен и запомнящ се стил на световния моден подиум. Тя е 11 клас, но зад гърба си вече има десетки ревюта с нейни рокли и тинейджърски дрехи за всекидневието.